от Холандия, представителката на домакините, с която започна днешното състезание. Ще се представи на прескок. Силно аплодирана от местната публика. Преди няколко години само холандките имаха невероятно силен отбор женски. Но по някой път се забавя старта, което разконцентрира задължително е състезателките. Не може да тръгне, ако не види зелена светлина на таблото зад нея. Някога тя се бави така. Юрченко с обръщане 360 градуса, облегчен вариант на изпълнение, като се преследва общо класиране, точно. Максимална точност и недопускане на грешки. Леко пристъпване само. Това е една от основните разлики. Това е всъщност и основната разлика между финал на отделни уреди и многобой, в който се опитваш да се представиш максимално добре на всеки един уред. Може би спестяват от трудност на някои